Чехли. Ела. Ела. Чакай да видя какво пипаш. Ами, Рамко, я пак да видим. Снимаме. Вчера с Ванко, количката я направи така майка ти и вика, направи нали, на лицето на тате така с стопа и кремче. после вика го натискаш и тръгва и семцето продължават, а 100 пипа съм направил. Намажи татко. Намажи му Ама не го облизвай първо. Топкай Цапай му и наследство. нацапай на тате наследницето. За рождения ден. Да си го оближи. Ела да духаш свещ. Ето свещичка. Дай ми запалката. В кошник с стиките. Тук няма кошница. Там. Ти ли искаш да духаш? Ма ще пееш ли песничката? Happy Пей. birthday. Айде всички заедно. Happy Birthday to you. Ела тук да те вдигна, ела. birthday to you. Happy birthday Не пипаш. to you. Силно. Силно. Да духаш ли пак? Birthday to you. Силно. Браво! Ти не само правилно си смукваш, бе. Опитай. Бе, момченце. Действай с Лиличка. Нож. Духай пак. Последно. Духай. Отивам да взема нож. Искате ли, някой иска ли шоколадова? Има. Искаш ли шоколадова? Тате! Тате! Ма кой я духна? Айде да видя как Ваня го прави. Ма първо пей, пей, Той пей, бе. По-близо. Браво! Айде стига толкова. Бог си.